Хора, представям ви най-хубавата кукла тех направена някога. Погледнете за какво говорим. Бижу! Истинско бижу! Това е просто нещо феноменално. Както винаги, ръчна изработка. Вижте и лицето. Едно към едно с анимацията. Наистина е умопомрачително красива. И после досадните фенове на Wings, като почнат да ми говорят, че Матео били по-добри. Ето и чудо, как ще го сравниш с онова? Вие очи имате ли? Ето, най-обикновено сравнение. Може да ги видите. В смисъл, разликата е от тук до космоса. Едното прилича на играчка от зрънчо, другото си прилича на хай-клас кукла от най-висок клас. От същия автор от Германия, аз имам Boom, Stella и Flora, като Boom е Dark Boom версията от сезон 2. Наистина куклите са му уникални. Особено Dark Boom, тя е като излезнала от анимацията. Дори има и маникюр. А Флора е с най-хубавата усмивка, хора, и най-хубавото лице. Който каквото иска да казва. За мен това е Флора от Club Wings, 1:1. Стелчето, тя е моята любимка в анимацията, но тук ми е на трето място. Малко ми е безизразна в лицето, ако трябва да бъда честен. Иначе има пръстена на Солария, има си и скиптера, не е лоша, готина е, но може и по-добре. Аре, чао!